Решението на административния съд в Кърджали по отношение на заповедите за задържане на членове на политическа партия ГЕРБ по време на кампанията на 46-тото Народно събрание е, че те са неправомерни. Това обяви координаторът на партията в област Кърджали Цвета Караянчева. Знаете, че тогава се провеждаха акции, в които имаше много хора, които бяха принуждавани да подписват протоколи без да имат никакво основание за това. Бяха обескирани, бяха арестувани, задържани за 24 часа. След което се обърнали към съда. Потърсихме правата си в съда и административния съд миналата седмица се произнесе окончателно, че заповедите за задържане на Хюсеин Съдък, Шукри Вели и Митко Хатибов са отменени. Решението е окончателно и Министерството на вътрешните работи е осъдено да заплати разноските на двете инстанции на стойност 1270 лева, мисля. От тук нататък ще търсим отговорност за неимуществени вреди на пострадалите от незаконосъобразните действия на основание Закона за отговорността на държавата и общините за вреди и член 45 от Закона за задълженията и договорите. Отново ще съдействаме на тези наши колеги и по тези два закона ще си търсиме правата. В същото време съдът върна на работа и уволненият преди време директор на областно пътно управление Кърджали Иван Гавазов.